красиво и просто реших да го даже тази бялата, между другото. Здравейте, хора, и добре дошли отново в Гърция! Отново пускаме влогче от Гърция, защото съм тук за рождения ми ден с моите родители и сега сме в Керамоти. Показах ви, между другото, в началото на видеото как изглежда. То не е Airbnb, намерихме го през Booking това място, но е супер готино, много ни харесва, много е чисто, което е много важно. Банята е хубава също и да, за момента сме много доволни от него, но все пак ще ви кажа изцяло мнението ми и накрая, когато си тръгваме. И сега ще тръгваме за плажа. То ние доста се забавихме докато дойдем, 1:28 е, но въпреки това ни позволиха да се настаним по-рано, което беше много хубаво. И сега реших, че ще ви показвам какво си нося в плажната чанта, защото и без това трябва да си я подредя. Искам само да ви кажа, че си оправях багажа. Вчера в 12 тръгнахме, аз си оправях багажа в 11:30 през нощта. И половината от нещата съм си ги забравила, но както и да е, взела съм си розовата кърпа, поне нещо. Забравила съм си AirPods, което много се изнервих на себе си, защото аз много си ги ползвам на плажа, но очевидно това море няма. Портмонето ми. И тук имам сега един пауч на Nomination, в който съм си сложила разни неща. Това ми е слънцезащитата за лице, много я обичам. Не ми разранява, но не ми създава акне, което е много хубаво и си я ползвам само нея. Тази на Каротен, която загубих капачката и намерих някаква импровизирана да изложа. Имаме ето тази на Hawaiian Tropic 30 фактор и ето тази, с която ви казах, че в предния влог изгорях, така че наистина не я слагайте, когато е най-силно слънцето. И вътре съм си прибрала четката за коса и любимото ми балсамче на NL Beauty и няколко ластика. Очевидно всички тези неща не се побират добре в този несесер, обаче някакси може би ще оставим едното отвън. Освен това съм си взела нова книга отново на Себастиан Фицек. Сигурно вече ви писна да слушате за него в канала ми, но предната наистина много ми хареса и затова реших да си взема още една негова за морето. Много се чудих, между другото, в книжарницата. Между негова и една на... Няма сега да се сетя автора, но да, в крайна сметка взех тази. Така че накрая на почивката ще ви кажа какво мисля. И вижте само книгата и вътре какъв марк съм си взела. Но да, просто този първо намерих в къщи. И освен това... Хора! AirPods ми! Добре, много съм доволна. Значи не съм го забравила. На предното ми море си бях взела още един по-малък несесер, в който си държах всички неща, като микрофончето, камерата, всички такива техники. Обаче сега естествено забравих. И просто ще си сложа микрофончето и AirPods ето тук, в този кейс на DJI, а пък камерата не знам как ще си я държа. И виждам сега тук, че има една флашка с SD карта, която ще си оставя вътре. И това е всичко, което ще взимам днес с мен на морето. Не знам на кой плаж ще ходим. Аз не съм идвала от супер дълго време на Керамоти, така че да, ще видим просто нашите къде ще решат да отидем. И този път съм решила, че повече ще ви влогвам, така че
се пригответе за този влог и направо да тръгваме към плажа. Искам да ви се оплача, защото чакахме поне 2 часа вече тук да ни обслужат за ядене, но дойде в крайна сметка храната. Общо взето, тук ако седнете в края, ще ви забравят. Трябва да сте някъде по средата, за да се сетят за вас и да ви обслужат, но ще ви изпиша името на плажа, на който сме, или по-скоро на бич бара, но най-вероятно утре ще си ходим на Тасос. Тук освен това има много хора, които го прави още по-трудно да ви обслужат на време. Така че да, не съм сигурна, че сме много доволни, но изглежда много добре, между другото. Ма е сух. Не е сух, бе, има сосове. Не е лошо. Била. Всичко е хубаво. Решихме, че ще си ходим от плажа 5:05, защото на всички толкова много ни се спи, че май ще ходим да си лягаме. И ще си вземем и вода и отиваме да се къпем и да си почиваме. Вижте какво намерихме! Оле! Еле! Как да ги зумна? Чакай. И всички гледат. Вижте мама колко неща си носи. Това са моите гримове. Скромнички са в сравнение с теб. Но аз съм била виновна, защото съм качвала видеа и тя от мен гледала. Аз мисля, че... Виж ма. Слънцезащитата е най-важна. Слънце няма да има по-силно, обаче. Напротив, ти не си сложи, нали? Ще има слънце в 8. То почти 8. След половин час е 8. Да, няма. Не, аз съм нещо гладна. Откакто съм си купила този фондютен, не мога да спра да го ползвам. Много е хубав. То се води серум. Следващия път. Да. Следващата ти покупка. Това е малко като No Mirror Makeup Challenge. Да се гримирам без такова. Да се гримирам ли днеска без... Иначе вече започвам. Да. Има, това е лесната част. Ако жълто чух дали да си вземе малко погледалци, обаче предвид... Аз имам това, тук се което някакво, ама... Реших, че ще ми дойде повече. Няма нужда, да. Да, и пък и за какво са ми две. Да. Не, няма да го правя без огледало. Защо да се самонаказвам? Ето това нещо е най-хубаво за прикриване на тъмни кръгове. Виж го и ти. Защото розовее. Не, сега ще видиш. Много и големи тъмни кръгове и мога да го тествам днес. То е озаряващо, виж. О, Какво? много блестящо. Не, то не е блестящо. В смисъл не е такъв смисъл озаряващо. Просто ти прави очите по-светли. Имам 2 липстейна от тези, които сега излязоха от NL Beauty. Не знам дали мога да ви ги показвам, защото
Те не ми отговарят на имейла и не ми казват дали вече мога да ги покажа, но ако не мога, просто няма да добавим тази част в видеото, но вижте, имам в цвят XO и Хавай. Пробвах ги и двата супер много ми харесват. Айде ще сложим днес от по-светлия, понеже мисля да не си слагам спирала, защото просто не искам после да се занимавам с това да я махам. Но сега ще видите. Аз между другото първоначално, когато ги видях, си помислих, че ето тази част, чакай да фокусира, пухкавата е такава по грешка и си викам, ох, то моето дали е някакво дефектно, но не. Направили са го пухкаво, за да може по-лесно да си запълвате реално вътре устните. И всъщност се работи много добре, според мен. Аз съм готова. Тройната комбинация. Вижте колко хубав цвят. Искам да... И отгоре ще си сложа, хайде да сме тематични, отново. Това нещо мирише уникално. И всеки път ми се прияжда нещо сладко, като си го слагам на устните. Защото мирише на някакъв десерт. Обаче не мога да определя на какъв. Цак. Да, добре. Това ми е аутфита. Реших просто да си сменя и да си сложа дългите дънки. Тази блуза ми е с гол гръб и сложих маратонките, защото реших, че ще ми бъде студено и буквално не съм си взела друга чанта, освен тази. Така че ще си бъда с нея. И май ми пада, между другото, батерията на камерата, но сега ще се опитам малко да я заредя, защото искам да я взема с мен навън. И след това сме готови да тръгваме. Сега мама ще ни води до една сладкарница да си избера торта за рождения ден. Там има десерт, кадеиф и маршмело. Там ли е? Добре. Отиваме. Изпуснахме залеза пак. Има ли море, на което аз да съм отишла и да съм хванала залеза? И винаги си идваме и имам време да го хвана, просто се моткаме така и не успяваме. Няма нищо. Да бе, изгрева, не. Не се и опитвам даже. Няма. Да. Ама искам да е вкусна по-скоро. Да. Аз ще дали да не вземем няколко такива. Да, може да. То тук даже се пише кое с какво е. Просто тортите, ако имаше тази, дето е, виж, торта, какво беше? Ама тя няма. Така че ще си харесаме нещо отделно. Взехме си всичко от сладкарницата. Може би взехме две неща за днес, които, ако изобщо ми остане място, след като реша какво ще ям, ще пробваме заедно, ако не утре или други ден. И взехме, вместо да вземем една цяла торта за рождения ми ден, решихме да вземем няколко мини различни неща. Хем за да ги пробваме, хем защото нямаше торта, която супер много да ми хареса. Така че се спряхме на това. Време е за тейст тест. Аз да ви кажа, си хапнах вече един гирос и малко плодове. Но сега е време за сладкото да опитаме. Вижте какво имаме в кутията. Май е просто брауни. Може да е друго. За кадеифа съм по-развълнувана. И двете неща супер много ми харесаха, обаче буквално по една хапчица изядох от всяко, защото са супер сладки. Освен това след това гирос и плодове вече не мога и аз. Но да, сега ви казвам лека нощ, защото ще се оправим. Аз ще си гледам къщата на инфлуенсърите и утре отиваме към Тасос. Добро утро, хора! Тази сутрин се оправихме на бързичко. Аз ви снимах един морнинг рутин, между другото, за TikTok. Затова не снимах и тук. И да, това ми е аутфита и сега отиваме към ферибота, за да ходим направо към Тасос. Да ви кажа, днес си взех различна книга, понеже си нося Kindle, пък тази вчера нещо не ми беше в началото интересна, затова реших днес да пробвам с другата. И също така си купих и судоко, което да си играя на плажа. Слязохме от ферибота, хора, и сега се разхождаме. С мама решихме, че ще си взимаме гривни. Ягодката повече ми харесва. Добре, научена. Така ще си взема фейк Ван Клифче.
Не знам защо ми хареса толкова оранжевото. Аз в принцип не обичам оранжево, ама... Пък аз червено. Да. Този път го решихме. Да, че искаме. Ама има и такива изчистени, виж. Да, с гъбки и По-скоро, такова. да. Оля, чакай! Тук има едни вайрал молеви за устни. Дойдохме най-после на плажа, взехме си кафенце и сега ще ви покажа нещата, които си купих, защото... Да. Както и да е. Сега ще ви покажа нещата, които си взех, защото влязох за един парфюм и вижте с каква чанта си тръгнах. И взех няколко неща на мои приятелки, които ми бяха просто поръчали. Но всъщност отидохме за един парфюм и за ето този крем, който аз ви показах в миналия влог, че си го взех, обаче го изхабих абсолютно целия. И сега реших да си взема даже с същия мирис, защото толкова много ми хареса. Така че взех крема. И там на същата марка намерих ето това лип комбо, което е супер популярно според моите приятелки. Аз не съм го виждала, но все пак видях, че те искаха, затова си взех едно на мен. Всъщност на Стела взех още едно, така че взех две такива, но когато отидох на касата за тези три неща, всъщност тези три и още едното лип комбо, познайте колко ми казаха, че струват. Буквално аз отивам, тя ми ги нацъка и вика 73 евро. Бях в шок, хора. Викам, чакай малко. Какво стана? Как 73? Ама то балсамчето само е 15,50 и молива за устни е 13,90 и оттам станаха 70 евро, но да, може би трябваше да погледна преди да започна да си купувам и да си избирам разни неща. Но сега знаете, че аз имам рожден ден утре, така че си казах, че тези неща си ги купувам за това и е оправдано този път. Но вижте на същата марка отново. Отидах за ето този парфюм и това беше в друга аптека, в която влязохме. Харесах си парфюма и понеже обикалях с него в аптеката, момичето дойде при мен и ми каза, че всъщност този парфюм го има в сет с душгел и още, всъщност май с душгел само. Но парфюма само беше 33 евро, пък този сет беше 34. И тя ми каза, вика, по-добре си вземи в сет и аз естествено си взех сета, защото сега имам и душгел на тази марка, за да го пробвам. И след това исках да си взема на ето тази марка, Lavish Care. Тя я продават, гледам, че много я рекламират и българските тиктокърки. Техните пак са кремове за тяло, че миришат уникално. Бях си харесала един, който е с карамел и наистина мирише точно на нещо вкусно карамелено, но в крайна сметка видях, че има такъв, който е Holiday и този им беше единствения, който е с бляскави частици. Айде, сега ще го отворим. И затова си викам, айде ще си взема Holiday. Мирише ми на мен на есен, между другото, въпреки че май не съм сигурна дали се води коледен или есенен, но много ми хареса. И затова оставих този, който е тофи и не знам си какво карамела, понеже него знам, че мога да си го взема и в България. Не, че този не мога, най-вероятно и този мога, но повече ми хареса и той също идваше в сет с ето такъв душгел. И сета пак беше по-на сметка, отколкото да си взема само самото кремче за тяло. Затова си взех сет, пък и си идва с такъв пауч, който на мен, между другото, ми трябваше тази почивка. Казах ви, че съм си забравила моя за камерата, така че ще си го ползвам и него. И всъщност това е... взех и балсамчета за устни, пак Стела ми поръча няколко и аз как да взема на нея, пък да не си взема на себе си. Естествено си взех и на мен си, само че къде е третото? Ето го. Пак на тази марка Корес. Всичко от тази марка общо взето взех. И взех два такива с какао и на Стела и взех един безцветен, така че ще ги пробваме и тях. Чакайте, айде да видим този с какаото, въпреки че аз имам липстейн отново, знаете, винаги съм с липстейн. Но пак може да го видим как мирише поне, защото нямаше тестърчета и не можах да ги тествам. Да, това са всички неща, които взехме от гръцките аптеки. Ще си ги ползвам вече доста време. Пък аз, честно да ви кажа, предните много бързо ги използвах. Хубаво мирише, безцветно, какаово, би трябвало и добре да хидратира.
Аз най-добре ги тествам вечер, между другото, защото има балсами, които си ги слагам вечер и на сутринта, като се събудя, устните ми са по-сухи от Сахара. И тогава знам, че тези балсамчета не стават. Чакайте да запомня, да не дам после на Стела използваното, но да, така ще знам, че балсамчето е хубаво, като го изтествам вечерта. И също така ми дадоха хиляди тестери, сигурно, на някакви различни марки. А лип комбото ще го пробваме после в къщи, когато ми се изтрие моя гланц вече. И сега си чакаме хапването. Вижте в кой бич бар седнахме. Тук съм си сложила и камерата. Чакайте къде го пише. Ох. Бич бар Африка. Точно защото нашите са идвали тук и казаха, че им харесва много яденето. И затова решихме да дойдем отново. Близо е до фериботите, но не достатъчно, че да е мръсна и гадна водата. Така че решихме да седнем тук. И сега ще си почиваме и аз ще си попълвам моето судоко до края на, може би, деня. Ако реша да чета от книгата, ще се включа пак и ще ви покажа новата книга. Но сега ви оставям, за да може след маничко да хапнем. Яденето ни дойде. Вижте, тези изглеждат много добре всъщност. Бургерите и картофките. И сега е време да си хапваме най-после. Хей, хора! Днес се включвам отново от плажа, като рожденичка и вече навършила 25. Защото вчера не ви влогнахме вечерта, просто се разходихме буквално на същата улица, на която по принцип. И днес решихме да дойдем да починем още на плажа отново. Дойдохме на същото място и вижте, ако не сте яли сърми на плажа, мисля, че е време да го направите. Защото са много вкусни. Ние вчера ги пробвахме и днес решихме с брат ми да си вземем. И тази вечер ще се оправим, ще сложа аутфита, който съм си приготвила за рождения ден и после ще ви го покажа. Също така искам да пробваме най-после и лип комбото, новото, което взех. И ще се оправим заедно вечерта и ще ходим на вечеря. Добре се чувствам. Има разни нови партньорства, които ще се случват в Инстаграм и в ТикТок и съм много доволна от това, изобщо, че профила се развива. Вчера видях, че съм стигнала 2000 абоната. Така ли се казва? 2000, нали? 2000 абоната и много се радвам, защото може за някой да не изглежда 2000 много, но всъщност според мен това са доста хора и наистина много се радвам, че харесвате този контент, който пускам там и че гледате видеята ми. Благодаря ви за това и ще се включа после с нещо по-интересно, да се надяваме. Отново се върнахме в градчето, където бяхме вчера. Всъщност то е най-близкото до пристанището, защото вчера си харесах едни гривни и днес реших, че искам май да отидем да си взема, така че сега ще се върнем и ще ви ги покажа. То е затворено. Сега дойдохме на празно. Ето ги вътре гривните. Ето тези. Какво пише тук? Да, те почиват. Тъпо. Тъжни сме, че затвори, но си харесам нещо друго някъде другаде. Оправихме се след плажа. Както виждате, се гримирах много така естествено, но сега е време да видим лип комбото най-после. Ще го снимам и за TikTok, така че сега млъквам и ще видим дали ще ми хареса изобщо. Сега казвам ви, молива е в цвят 02, ако фокусирам. 02, а пък този лип шайн е в 27. Ето, виждате ги така. И сега ще видим как стоят на устните. Ами хора, вие какво ще кажете? Може да ми споделите в коментар дали ви харесва. По принцип аз нося малко по-кафяви моливи за устни, обаче честно казано този цвят много ми харесва как стои. Като че ли на камера е малко по-тъмен, защото някак си спадам в сянка. Но да,
Харесва ми. Също така молива е супер кремообразен. Не прекалено много, но достатъчно, че да се нанася супер лесно. А пък този Lip Shine, виждате, има си цвят определено. Не... харесва ми. За сега е хидратиращ. Ще видим като цяло как ще се задържи това лип комбо и през вечерта. И след малко ще ви покажа аутфита ми, защото сега имаме още 30 минутки да си починем. Аз ще обработя едно видео за TikTok и след това се обличам и тръгваме. Знам как да ви покажа аутфита ми. Вече преместих камерата 1000 пъти. Надявам се сега тук да го виждате, защото аз до там нищо не виждам. Но да, днес ще бъда в бяло. Тази поличка си я взех наскоро от Зара и много я обичам, защото има панталонки отдолу. Имам я и в кафяв цвят и си я нося супер много. Даже тази бялата, между другото, е по-хубава и по-дебела материя, отколкото кафявата и още повече ми харесва. И това също си го взех от Зара, не знам как се казва, но тези блузи сега са много модерни и много ми харесват. И отдолу съм с обикновен потник. И това ще ми е днес аутфита. Със сигурност ето това ще ми бъде малко топло според мен, защото днес е 4000 милиона градуса, но да, няма нищо. И вижте, аз забравих да ви покажа фейк гривничката ми. Не знам защо толкова ми харесва тази оранжева гривна. Аз наистина не харесвам оранжево по принцип, ама просто тази като я видях наистина ми хареса и си я сложих и нея естествено. И да, това ми е аутфита. Може да ми кажете дали ви харесва. Аз да ви кажа, доста си го харесвам. И между другото тези чехли, за които вече 1000 пъти съм ви говорила в канала, чехлите от Тему, те решиха онзи ден, че ще ми направят най-ужасната гадна рана на крака. И сега буквално всяка обувка ме убива, защото е на такова място, на което супер много убива. Купих си лепенки и днес ще се опитам с лепенката да съм с тях, защото нямам други чехли и буквално нямам друг избор. Доволна съм от лип комбото, доволна съм от аутфита и сега дано да съм доволна накрая и от снимките, които ще си направя сега по залез. И отивам сега да досъждам на всички да тръгваме, защото аз виждам, че ще изпуснем накрая Golden Hour. Вау! Много ангелско такова изглежда, вижте, със светлината, с белия аутфит. Ох, и да ви кажа, реших да си вържа косата, защото освен, че малко духа, тя толкова много ми бухна, може би защото сме на морето и е супер влажен въздуха. И затова си я направих на такава плитка и си я зализах назад. Но мисля, че отива на аутфита, така че не е проблем. По принцип, в Пловдив никога не се харесвам с такава коса. Не знам, в смисъл ходя така вързана назад, обаче винаги опашката ми е по-нависоко. Пък сега, когато съм на морето, си я слагам по-надолу и да ви кажа, харесва ми, не знам защо. Просто тук ми е някакъв различен вайб, така че си оставам към плитката с плитката и отивам да досаждам на всички вече да тръгваме. Скариди в Кадаив. Знаеш ли това, че го притесняват? Скарида тейст тест. Много е добра. Десерти! Хайде, отваряй, мамо. Да го видим. Тирамису. То с тирамису с какво беше? С шамфастък. Това е нещо дубайско. И дай твоето да го видим. Чери Мери. Ето, отварям. Мой любим десерт е тирамису. Макадив. Айде, отваряй. Макадив ще ми хареса. Чери. Чери чиз. То отдолу е някакво мекичко. Вкусно. Много е студено, като сладолете. Направо зъбите ме заболяха. Айде, Дубай. Черите ти хареса, нали? Тирамису, Дубай, череша. Така ги подреждам.
Няма кой да ми бие тирамисуто, то ми е любимо. Тръгваме си вече от ресторанта и направо преядохме. Хора, тези салати, една салата има 700 грама, това е супер много. Ние с 3 салати и 2 стартера толкова много се наядохме, че направо не можем вече да вървим да се приберем. Обаче всичко ни хареса, всичко ни беше вкусно и бихме ли го препоръчали? Да, нали? Бихме препоръчали, хареса ни много и десертите ни харесаха. Октопода беше много крехък, защото на много места го правят като не можеш да го сдъвчиш, ама този беше много хубав. Така че да, хареса ни това местенце. И сега отиваме да видим за грибнички и се прибираме да си лягаме с пълните дебели кореми. Тук са 4,50. Но то е за едничка такава. Да, аз искаме такава по-скоро, обаче да е златна е тази. Не бе, можеш да я отвориш май. Отделни са. Това са ти я продаваш за... Не я продаваш за една. Това, че е заедно, примерно тази не се продава за една. Ами, така смятам. За 4,50. Ето, тези са 3 заедно. Ами да, нещо такова, май повече ме кефи. Ето, тези също са 3. Но пък те са too much за моята ръка и са огромни. Аз съм продавачката. Ми виж, че продавачка няма, така че... Пирон. Мамо, ти не разбираш. Това е кърцие, скъпа. И на мен не ми харесва обаче. Не е ти пък строителство. Ела да видиш, има там по 3 обаче, където се продават и те са захванати 3-те. Ох, да. Да. Как отваряш я? Не можеш ли? Как ще не може, бе? Тя е за долу, не е за горе. За долу? Е за тука. Много клеопатренска. Да, ужасно стои. Да, ужасно е. Всичко изглежда добре така, ама като го сложиш не. Хора, вече сме заредени с фейкчета. Така догоре. Хора, аз изглеждам покъртително, но дойдохме на Coco Beach Bar. Гледах го в TikTok, че е много известен, но преди това с мама ходихме на този Survivor парка и за това си сложих целия бански и сега ще отида да се преоблека с половинките, защото искам да се пека. Днес ни е последния ден тук и сега ще видим как ще си прекараме на плажа, ще ви кажа после дали ни е харесал. И след това се прибираме. Вкъщи имаме много пратки за разпаковане, така че ще ги включа най-вероятно и тях в това видео, за да може да ги видите и вие. И сега отивам да търся съблекалнята обаче, защото не знам тук кое къде е. Много е красиво, вижте бич бара, наистина е хубав. То всъщност това му е задната част. И сега ще ви кажа, значи за шатрата отпред по-близо до морето е 150 евро консумация, за 4 човека има места, а пък малко по-назад е 100 евро, пак за 4 човека консумация. Ние решихме да седнем по-назад, защото и без това няма да стоим цял ден. И просто няма смисъл, ние може би няма дори да изядем и да изпием толкова неща за 150 евро. Готова съм и отивам към плажа. И също така тук ни дадоха кърпи, което беше готино. Не трябва да си мокрим нашите, въпреки че аз вече си я постелих моята, но все пак ни дадоха шатрата. Ето така. А пък ето там са тези по-отпред, които са малко по-скъпи. Вижте, между другото, този бански си го взеха и сега от Ню Йоркър само за 10 евро беше намален. Не помня дали ви го показах, затова сега като съм го свалила, ви го показвам отново. И съм го сложила да ми изсъхне. Искам да ви кажа за този надуваемия парк, че беше супер забавен. Ние с мама се престрашихме да се пуснем, другите ги беше срам, но имаше супер много възрастни, големи хора, не само деца. Така че беше много забавно. Ако се чудите, просто отидете. Даже някои съоръжения нас ни беше страх да се качим на тях. Да, исках също да ви кажа и апдейт, че зарязах онази предната книга, която ви показах и си отворих една на Kindle да чета и като че ли ми е по-интересна. Сега ще ви я покажа коя е. Ето я книгата. Starsight се казва. Ако сте я чели, може да ми оставите отзив. На мен за сега ми харесва. И мисля, че нея ще довърша преди да започна някоя друга. Също вижте ми Kindle cover-а.
колко е сладък и розов и той. С стикерчета и с този поп-сокет. По принцип не си нося Kindle с мен на морето. Преди го носех, но никога не четях от него. Обаче този път не знам защо. Като че ли съм усетила, че тази книга може да не ми е интересна и викам, айде ще си взема за всеки случай Kindle и той взе, че ми потрябва. И апдейт на Судокото, справям се хора. Обаче тук като стигнах малко на по-трудната страничка вече, започнах малко да бъркам на някои места, но като цяло правя ги. Имам едно за довършване сега. Изиграл съм 11 игри на Судоко. Мисля, че 2 или 3 от тях само обърках, така че май сме окей. Ще ви апдейтна сега, като дойде храната и пиенето, да видим дали е хубава и да я пробваме. Хора, кафенцето дойде. Нещо си поръчах, лате, макиато, фредо, нещо си. Просто реших, че ще има повече мляко, защото знаете, че аз не обичам кафе. Но, хайде сега да го пробваме. Им казах medium sugar. Вижте колко добре изглежда наистина. И пяната отгоре е много готина. Добро е. Даже може би можех да им кажа да е малко по-сладко, но е хубаво. Идва и хапването. Хайде да видим. Отварям да видим. Той има 3 парченца месо. Добре, бургер. Хора, стига. Това си е за един човек. Знаеш какво, изяш си го и аз после ще си поръчам отделно. Вижте. Добре. Да, ако си бяхме взели суши, определено. Що всичко, кое е разочароващо друго? Ти говориш за керамоти. Да, не ни е любимото място. На Тасос много повече ни харесва там. Ето това е порцийката. Не знам, вижте колко е ръката ми, буквално колкото моята ръка. Хубаво е месото, ама е много малко. Това е една порция колкото за мен, но примерно един мъж не може да се наеде с тази порция. Извинявай, 15 евро. Да, 15 евро освен това. Дойде и краят на това видео. Вече съм си в България. И хора, вчера се прибрах, обаче днес толкова много ме боли гърлото, че просто реших, че ще приключим този влог тук. Няма да правим анбоксинг, той ще бъде в следващото видео. Едва му говоря. Разбирате ли, не знам защо и какво ми стана. Не знам дали е от водата, която се нагълтах на този уотер парка. Обаче едвам преглъщам. Благодаря ви, че гледахте това видео. Аз отивам да си пия чая в 40 градусовата жега, но просто се налага. Ако ви харесват тези влогчета, може да се абонирате за канала за още и да ми оставите коментар дали видеото ви е харесало. И да, обещавам ви, че в следващото ще анбоксваме нещата, които ме чакаха тук в България, всички пратки. И също така сега ще ходя да правя бисков чизкейк, защото просто няма как. Ще имам гости тази вечер, така че и това ще включа в следващото видео. Очаквайте него и целувки от мен. Чао!